Здравейте хора! Аз правих днес клипче, което играе Brawl Stars и сега ще правя клипче, което играе на Brawl Stars. Хора, видях клипчето в Brawl Stars, нали, аз го направих и нали го видях и в началото се вижда всичко размазано. И когато удрям, се чува нещо много гадно. Но другия път ще увеличам много малко, за да може да не се чува как вибрира. И това за къде е размазаното, не знам как ще го оправя, но в момента при вас може да е размазано. Не искам да слушам тебе. Нищо не мога да направя. Ставай. Какво да ставам? Сега. Отиви си в една стая, си затвори вратата и няма да знам как няма нищо. Така. Сега ще играем Murder Mystery. И така. Малко ще намаля, че много силно се чува. Така. Ето ме, хора. После ще ви покажа, като изляза от играта, как се пише в Roblox. Това ми е моят скин, аз съм и други. Окей, това е първата ми битка. Шериф. Окей, аз съм добър шериф. Да видим сега кой е. Аз не мога да повярвам. Аз не мога да повярвам. Как е възможно? Дори не я видях, че има нощ. Добре. Ще изляза, за да може да е по-бързо да влезна в някой друг. Да вляза в някой друг. Нали, все пак да вляза в друг сервер, за да може да почваме по-бързо. Така. Да, и сега ще ви покажа как се пише. Надявам се поне един човек да ме напише. Ето ме, това съм аз. Тук. Сашо. Долна черта 5707, ако искате си го напишете, защото аз няма да седа така цял ден да ви показвам, защото нали все пак ще играем. И да, така че напишете го. Сега като сте готови, ако сте готови, ще започнем да играем. И надявам се поне един човек да ме напише и да ме има в Roblox. А в Brawl Stars малко трудно, но може да стане. Така. Ще намаля малко. Даже ще намаля до края. Ще игра малко паркур. Този паркур е, че не мога да скачам. Окей. Добре. Така. What? Аз по принцип по паркурите съм много силен. Защото аз съм играл много пъти паркури, поне да не казвам голяма дума, 100 и няколко паркура съм играл. Знам, че сега някои от вас няма да ми повярват, но
Не всички ще ми повярват, аз това го знам. Не всички хора, които ме гледат в канала ми, ме харесват. Нали, просто има хора, които ме мразят в този канал. Не знам, аз така си мисля. Умрях, просто не видях, че това се движи. Хайде. Малко е дразнещо, че не мога да скачам. И надявам се да не е размазано както в Brawl Stars. Защото ако е размазано, това може да е проблем, защото аз ще правя още клипчета, които играя на Roblox или на Brawl Stars. Но това е, че ако ви е размазано, може да не ви харесва. Той на мен не ми харесва, като го видях. Но ако го изтрия, просто няма защо да го изтрия, защото той с времето се оправя. Коя да избера? Ще избера тази. Но то по принцип и двете може да ги изберем. Така. Хора, ще чувате това, нали, ще чувате някакви гласове, защото майка ми е пуснала телевизията. Точно в този момент трябваше. Точно на този момент трябваше да включи телевизията. Така. Ето. Майко, намали малко. Как да чувам тебе? Еми няма да говоря много силно. Още малко. Мога. Това пак не го видях. Да. Окей, хора, говоря малко лекичко, защото майка ми не чува телевизията заради мен. Така. След малко ще отида в друг паркур, защото малко ме дразни това, че не мога да скачам. Окей, хора, излизам от тази игра. Направих 36 нива толкова бързо, че даже забравих кога ги направих. Ето сега в момента пак ви показвам как се пише, но не за много. Ще играя пак паркур. Ето този 99. Така. El paso del canguro. El paso del canguro. Ето тук поне имам на това за скачане. El paso del canguro, колко часа? Така. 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 Хопа. Това ще го мине така назад. И пак няма да докосна нито едно. За малко. Ето така. Сега отиваме напред.
Така. В гърлото ми в Brawl Stars, когато играх, и то днес играх Brawl Stars, нали, с вас ви показах. И гърлото ми кашлях и в момента кашлям. В клипчето, което игра Roblox. Ако бях объркан как да го мина там онова, но го мина. Така. Имам 10%, няма нищо. Не. Ще се опитам пак. Готово. Сега няма да умра в 20 още такива нива. Минах 1, 2, 3, 4. Омага. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Колко бях? 13. Не знам, ако не съм 13. Извинявайте хора, защото нали няма нищо. 14. 15. 16. О, не. Омага, винаги на тези умирам, бе. Еми, за малко. Сега не мога да говоря. Извинявай. Не, аз мога да говоря, но просто, нали, снимам. Така. Омага. Това беше неочаквано. Омага. Поне да стигна до 60-то ниво. До 60-то ниво и ще гася. Защото няма много време, имам само 1 минута. Или до 50-то, защото май до 60 няма да мога да стигна. Бързо, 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 поне до 50. Хайде, хайде. 40 секунди. Ето 50. Хайде докъдето мога. Ще направя до 53. О, не, до 53 няма да мога. Не, ще мога. Добре, сега ще ви гася. Чао, на всички, надявам се да ви е харесало видеото и чао!